За независимост, законови промени и строги мерки за противодействие на корупцията се обявиха кандидатите за председател на Комисията за противодействие на корупцията и отнемане на законно придобито имущество, която ще бъде създадена. Претендентите за мястото са двама – Пламен Димитров, предложен от управляващото мнозинство, и Николай Николов, номиниран от БСП. Пламен Димитров е председател на сега действащата Комисия за отнемане на законно придобито имущество. Само за 2017 година тя е иззела 28 милиона лева, получени неправомерно. Сред амбициите на Димитров е новият орган, обединяващ всички досегашни звена за борба с корупцията, да изгради професионален капацитет, който да започне работа по нови инициативи веднага, ефективно. Най-нормалното е средства да изтичат към най-близките държави. От тази гледна точка и предвид този наистина уникален орган, който е създаден в нашата държава, аз намирам, че развитието би могло да бъде, а именно нашата комисия, да стане един център на Балканите за борба с корупцията, като моята идея е да се създадат едни такива контактни точки на всички балкански държави, за да може, когато е необходимо да се получава някаква информация, директно да се потърсят тези контактни точки и те да предоставят необходимата информация. Димитров иска още периодичен анализ на законодателството, по-голяма антикорупционна култура, която да започва с обучение в училищата и прозрачност чрез публикуване на всички съдебни актове, издавани от комисията на нейния сайт. Кандидатът за ръководител на звеното от БСП Николай Николов пък апелира за промени в закона за обществените поръчки, които да гарантират по-голяма превенция на корупцията. Според него, външните експерти, които участват в обществените поръчки, трябва да се избират от комисията, а не от възложителя, както е към момента. Той поиска и въвеждането на софтуер, проверяващ поръчки над 1 милион лева, още при старта на тяхното изпълнение. От моя страна, от служителите в Комисията за противодействие на корупцията ще се очаква едно. Когато изпълняват своите функции по длъжностна характеристика и по закон, да работят единствено и само според собствените си професионални разбирания. Изключвам външна намеса, изключвам и вътрешна намеса по отношение на тяхната работа. Аз виждам своята роля, място и значение, както съм записал в комисията, като пръв сред равни. Възможно е да не бъда съгласен с мнението на моите колеги, но ще отстоявам до последно правото му да има самостоятелно мнение и ще гарантирам правото му на ненамеса фактически в формирането на вътрешното му убеждение. И двамата кандидати се обявиха против анонимните сигнали за корупция. Според тях при злоупотреба свидетелите трябва да застават със самоличността си, която пък ще бъде защитена от антикорупционния орган. Очаква се изборът на председател на комисията да влезе за обсъждане в пленарната зала още тази седмица. След като бъде избран, той трябва да предложи заместник и още трима членове на звеното.